училища, както само отбелязахте, за около обаче 500 души, може би, ако правилно цитирам. Не, за около 1500 души, може би с някаква възможност за развитие. Там стана един друг по-сложен разговор. Добре. Това не беше мой коментар. Но и около 1500 да са. Бяхте попитан, не е ли тези средства по-добре да бъдат инвестирани в българската армия, а не да бъдат давани то за период до 2025 година, когато пък някой казаха, тя войната се надяваме да е приключила до тогава. Ще започна с второто твърдение и ще обясня, до сега мисля, че не съм обяснявал публично, че министъра на отбраната, политическото и военното ръководство на отбраната не са в бизнеса на благопожелателното мислене. На много хора може да им се иска войната да свърши утре или до година. Ние нямаме този лукс. Нашата задача е да оценяваме постоянно рисковете в тяхното развитие и да си готвим за най-тежки от вероятните сценарии. И ние именно това правим. Що се отнася до това, тези пари не могат ли да отидат по-ефективно по друг начин? Аз бих казал, че може би това е най-ефективното разходване на средства, които, между прочим, поне частично ще бъдат финансирани по програма на НАТО за изграждане на тази инфраструктура, защото тук ще имаме съюзници от 6 страни към момента. Тези 6 страни ще бъдат ангажирани съвсем пряко с задачата за възпиране, ако се наложи отбрана на наша територия, съвместно с други съюзни формирования в съседни страни. Това е най-ефективният начин да гарантираме нашата сигурност. Но какво ще стане? Нека само да довърша. Какво ще стане, ако изразходваме тези 100 милиона лева, да дигнем още малко заплати и да наем още 2000 души, примерно? Това по-добре ли ще гарантира сигурността ни?